4 по-малки риби. Трябва да се отделят. И ти сядаш да стане тук и да може да е такова. Хайде. Ай се топли. Да, кой ще сваля каста? По една каста, която е готова за някакъв. Така слезало да мога да снимам. Рибока. Давай так. Аре, още не се качи горе, помага. Не, виж къде, тъс върха. Извади. За касти подавайте касти само. Тя живичка ще е. Ама няма ще кажа. Аз докато ги видя. Коя земля? Дай. Дайте труд щага. По-малки. Алек, изкарай от някой щайга 4 по-малки шарана. Като минава. Нищо няма. Марене. Те не стават за ядене. Не за ядене, за проба. За проба, да. Виж го. Скарай, вате. Давай, тук сега, от тази страна. Айде го той сте. Алек, изкарай 4 по-малки. Отделете стената и ще ги слоим. Иде там накрая. Там изплоена. С лодката. С водното колева после се скарат. Ще едем риба днес. Нищо няма. Изкарайте она шутина вътре, после трябва да влезем в колело за една риба. Много. Това се прави на умряла там. За прочитайки. Ехе, мърши, че хубаво това. Давайте ги бъде. Два пъти ги пренапарахме. Той трябва да го изкарам да го снимам като хората. Той 4 килата. Три месеца, така да вземем. 4 точно. Трябва да... Това е моя, трябва да го кръстим. 2-3 може. Те? Амура, извадете амура. Амура за много. Да, той... Амура го вземете. Не амура.
Давай, атака. Мърдали? Абе той мърда, ама... Не е губата. Той бутиш ще му отъде.